Абе, вас какво ви вдъхновява? Какво? Какво ви вдъхновява? Трябва ми история за музикално произведение. Как? Музикално произведение с история. Давай, Жорка, то всяко произведение си има своя разказ. С какви са пак тия глупости сега? Не, наистина. Ти, например, когато пишеш стихотворение, нали нещо те мотивира, за да го напишеш това стихотворение. Да, морето, хората. Да знам, някой определен човек. Русалка! Аквамен! Не. Шеф на пристанище. Представи си шефът на пристанището. Имаше много пари. И изглежда секси, така като гледам. А всъщност той не просто имаше пари. Той плуваше в пари. Не, Гошо, спри. Какво има? Какво не ти харесва? Не е това. Не е вдъхновяващо. Ама как така не е вдъхновяващо? Виж какво, не са виновен аз, че ти не можеш да композираш. Идеята ми се е страхотна, оправяй се сам. Добре, шегата на страна. Защо не напишеш нещо за балетна музика? Балетна музика? Да? Имаш предвид нещо като танц? Ами, нещо напрегнато, но красиво. Като Кармен, Лешник от рушачката, Дон Кихот. Да, ама виж, не съм много сигурен, че това ще е нещо, което... Представи си го! Балерина, която танцува на твоята музика. Не, спри, и това не е. Кое не е това? Танца ли? Не само танца, просто не е вдъхновяващо. Музиката не е каквато трябва да е. Ама нали ти ми каза така да го изсвиря? Знаеш ли какво? Оправяй се. Без това няма да ти стигне времето. А защо не пробваш да почерпиш вдъхновение от създаването на една картина? Как така? Сякаш, че създаването на една картина ти е озвучено от пиано. Това всъщност звучи интересно, да, ама... Припробвай го.
маца. Те защо? Аз мисля, че се получава много добре. Виж. Не е готино. Това дори не е картина на някаква мацаница, стига. О, я стига! И без това нищо не разбираш. Стига си обвинявал всички, че ти не можеш да пишеш музика. Като не можеш, просто откажи. Вижте, трябва да стане нещо нестандартно. Да не бъдем както си е по принцип в матрицата 21 век, всеки да копира. Трябва да стане, като тръгнем от кота 0, от пиано, след това стане на пианисимо, след това на мецофортен, на мецопиано, трябва да стане шантово, разбирате ли как прави този Русини в Севилския брасар. Фортуна, перфарика. Разбирате ли? Бравурно! Не както стандартните диригенти в 21 век. Раз, два, три, а трябва да стане нещо вау! Разбрахте ли ме? Абе, не знам за вас, обаче аз нищо не разбрах. И аз така. И то и аз нищо не разбрах. Виж, както ти се знаеш, ти си го направи. Да, ти се знаеш най-добре. Не. Хайде нас. Пиши за шефа. Напрегнато, но красиво! Боя върху платното. Помниш ли?